беше първата ти мисъл, когато видя резултатите от последните избори? А, първата ми мисъл... То беше доста така експозия. А, да, експоз... най-искреното изречение, което може от... експоз... да сега експоз... да споделиш. Експозия от за... мисли. За активността mm... и неактивността. За разпределението на вода. Виж, нали, за мен тези резултати не бяха съвсем. не бяха изненадващи. Нали? И пак, ако се върнем в разговора до сега, те за мен са резултат от начина по който партиите комуникираха не само в тази кампания, а, а комуникират по принцип. Нали? И това е процес от години. Така, защото комуникацията, която партиите и хората, които са в тези партии, а, основно правят, е аз как да обясня какъв тапак крадец и как ще унищожа и това. И това на мен ми е, какъв ти е приоритета? Нали, приоритета ти не е как ще направиш живота на този, на онзи, на третия човек по-добър. А другия какъв е? Да, ням... не е да обясниш какво е бъдещето на, на държавата, не е да обясниш всъщност какво ще правиш за да стигнеш до това бъдеще, нали, пак казвам с аргументи, а да обясниш другия какъв е. И това е... Uh, това е насякъде. И нали това на хората за мен, аз ако се абстрахирам на леточко но за мен на хората на това ми прилича на някаква детска градина, в която всички дечица, нали, на един е зел, на един е едно, на другия друго и така нататък, нароили са се, защото видят нали, да. колко партии бяха на, на тези избори, 47. които, които, които това са може би изборите с най-висок процент на гласове, които се преразпределят. Тоест, те са гласували за някакви партии, не просто, и те нали, не влизат тези партии, преразпределят се тези гласове и така това също иллюстрира от една страна свободен, <laughs> свободен пазар. Тоест, всеки нали, може да прави партии, да се опитва и така. От друга страна иллюстрира, че не може да се, случи, да се стигне до съгласие от по-широка група хора за това какво трябва да се прави в в държавата. И да се убедят тези хора да застанат заедно и да имат общи цели. И другото, което ми някакси, като каза първата мисъл, без да споменавам за коя партия става, просто ще се сетиш, това, че държавата не участва активно в процеса за това как, ам, ам, как описва и как прави смисъл от историята си, как инвестира в това, как обяснява тази история на, на хората в това общество. Нали? Тогава се създава една, а, една, една празна ниша, затова в тая ниша да може да влезе който и да е нали? и да направи едни макети на история и да обяснява всъщност текущата ситуация в държавата през някакъв макет на история. Нали? Това е, нали, макетни... Георги Господинов се беше... Точно! Казва. Веднага се сетих за него. А, на езика ми беше. Възстановка! Да, да, възстановка, нали. Какво беше? А... Колкото повече памет, толкова повече минало. Така. Колкото по-малко памет, толкова повече минало. А, и държавата е абдикирала от процеса, от, от тая тема въобще за, за историята. А, за, за мен, по принцип, по-важната тема е за бъдещето, но когато си абдикирал изцяло от темата за историята... Създаваш възможност на. така. на всякакви хора да я използват и манипулират по начин, по който те сметнат за добре. И сега, нека да нали, не се лъжим, той е начин по отношение на обществото. Не, не виждам в кой случай и по какъв начин е особено позитивен. Нали. Така че пак трябва да се сърдим не просто на, на хората, които представляват тази партия, на хората, които са гласували за тая партия. Аз, а това, дай теза, между другото, също много ме дразни по принцип. Как, нали, наричаме някакви групи от хора с някакви. Лоши епитети. Определен... Определения, без значение какви са. В момента, в който почнем да го правим, възможността да се води въобще този разговор с тези хора, приключва. Нали. И когато тази възможност приключи, това, което си говорим, аргументи и така нататък, без никакво значение, те няма, няма кой да ги чуете аргументи. Когато ти си казвал на някой, че е зависим, че е нали, корумп, нали, корумпиран, не, не говоря за политиците, защото ние правим тези определения, ги прехвърляме върху цели групи от хора, с които, в крайна сметка, трябва, трябва да видим как да живеем заедно. Абсолютно. Да ги убедим в нещо. Защото в противен случай други хора ги убеждават в други неща. Нали? И тогава тези неща често са свързани не просто с интереси, а с геополитическа ориентация. С това в каква посока се движи цялото общество. И това не е странична тема за бизнеса. Нали? Защото когато бизнеса работи в общества, които са толкова разединени, ти как всъщност привличаш инвестиции в тези общества? Когато утре не знаеш това общество в каква посока ще бъде а, натиснато да вземе решение. Нали? През това, че то не е под някаква форма консолидирано, няма общи ценности, няма обща посока, няма общо бъдеще. Просто сме непредвидими. Ами доста, да, доста непредвидими. Брати и сестри, разговорът ми с Илия Кръстев достига до вас благодарение на все по-растящата ми аудитория и все по-големия мой стимул да продължавам в същия дух. Ако все още не сте се абонирали за канала и то с камбанка, направете го. Това ще гарантира покачването на качеството и покачването на количеството на епизодите. Благодаря, приятно гледане или може би приятно слушане. Или и двете. Защото сме разкъсвани и не от всякакви мнения в обществото, mm -hmm. и не случайно сме такъв обект на пропагандата, едно от да, моите много лесен. основни mm -hmm. твърдения и или, тематики в канала ми. Mm -hmm. Искаш а, да се поговорим за това. Със сигурност. Технология и пропаганда имаме. Със, със сигурност. Mm -hmm. Безапелационно ще бъде решението ми да говорим в тази посока, но преди това искам да обърна внимание да кажем и на, на нивото на политическа комуникация, mm. дори в Штатите. Виждаме, че и там предстоят избори, редовно следя инстаграмите на Байден и на Тръмп. Mm -hmm. Попикавам се от mm -hmm. просто защото там пък на какво а, ниво е сведено всичко. А, има гениални шортове, рилове и постове на Тръмп за Байден. Нали? И то е такова усмиване. Но в крайна сметка виж, ние какъв модел виждаме от едната страна на диалог. Как очакваме ние да сме малко по-добре? Можем ли да сме не, малко по-добре? Не, виж, това, нали, което си говорим, то не е някакси, не е валидно само за, за българското общество. То се, случва, то, е световен процес. то се случва по цял свят. Виждаш а, след европейските избори в неделя, Какви са резултатите в цяла Европа? Нали? Разделени общества има а, насякъде. И, и тук аз имам една друга теза по отношение на разделените общества и това а, хората колко са мотивирани за това да променят нещата в, в, в обществата и екосистемите, в които живеят. Обществата и групите от хора, в които живеят. И тя е свързана с това, че. Uh, за един човек, който е, да кажем, до някаква степен успешен, нали? възможностите за това, ако не му харесва, да кажем, в България, възможностите за това той да uh, си вземе багажа да отиде да живее на друго място, са доста много. Нали? Това обаче е валидно и за всички други места. На теб може да не ти харесва да живееш във Франция, съответно, ще вземеш багажа ще ще живееш в Швейцария Мездра. или където. Mm -hmm. Да, или някъде. Обаче при тези движения напред-назад. Мотивацията на хората да искат, когато се преместят от едно място на друго, да променят това място, а, е по-ниска, според мен. И съответно ти имаш намаляваща мотивация на групи от хора да променят обществата, в които живеят. Не от обществата, в които са родени, израснали и т.н., а обществата, в които живеят. И това е един вид абдикация от отговорността, Нали? Ти да носиш отговорност за средата, в която си. И от определяне, Защото да. личностното определяне е усилие. Така, и когато това го съберем с нещата, които говорихме досега, нали? а, все по-крайни мнения, все по-трудна комуникация и така нататък, сега се представи нали, тая болест, тя, тя е валидна за, за голяма част от, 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 от света в момента. Това недоверието към медии. Нали, недоверието към а, институции. А, то е навсякъде. Сега тук при нас е доста а, крайно. Нали, но ние не сме много по-различни от а, някои други, а, как да кажа, от някои други държави, общества и така нататък. При нас, обаче, предвид на това, че имаме доста по-кратка история на привидна свобода. Как ще го кажеш това действо 1300 години а, така, държава така. А, подлога. Точно а, имаме а, по-кратка история на на свобода. А, механизмите в обществото, които могат да реагират и да се включват като бушони в такива ситуации за доста по-малко. Нали? Той механизъмът е един нарича се гражданско общество. Ами, Покъвим, да, но, но, виж, там извън гражданското общество, в институциите в тези държави са останали хора или има винаги хора, които могат да реагират при някаква ситуация. В институциите има хора. И хора с а, някакси, с достоинство и така нататък. Защото по път се оказва, че един или двама души могат да направят много повече, отколкото нали, стотици хиляди и така. А, и това, че а, ние нямаме такива механизми, които до голяма степен са свързани не просто с законодателство, а пак с история и с. А, а, осъзнатост. Осъзнатост с а, някакси отговорност. Принадлежност. Нали, това също е проблем. И тогава пак нали, се появява този другия проблем, който. Първото изречение след изборите. А, че в момента ние сме в ситуация, в която ам, борбата, те така а, много от социолозите го казаха това, борбата някакси е изместена от партиите, които са средно големи, големи нали, институционални партии под някаква форма и е вкарана в по-малки партии, множество по-малки партии, които са интересни през това, че те вкарват нов наратив, който само надгражда обаче това, което ти казвам, дето ти си такъв, аз съм такъв, нали. Там се вкарват някакви нови тези, които са нови тези по отношение на това, кой е лош, нали. Никой не казва, кой е добър, всеки обяснява, кой е лош. И когато обществото види, види примерно там 30 или 40 партии, в които всички обясняват, кой е лош, и ти ако направиш такъв анализ, ние, нали... А, една от нашите, от, от нашите фирми се занимава с такива неща, той наратива на всички партия горе долу един същ. Разбира се, по отношение на а, как определят себе си. И те не определят себе си през това, което искат да направят, а през това, кой определят като лош. Нали? Да. И това е проблем по отношение на разбирането и принадлежността към определена група хора, към определена на група ценности и за Канада. Много бърза вметка искам да направя. Затова толкова много симпатизирам на първите стъпки, може би едва първите месеци на влизането на ПП на политическия терен. Те успяха в самото начало да се изолират от този похват и наистина да отправят едно позитивно послание. Ние, Еди, какво си ще направим, Еди, що си. Независимо дали аз съм малко по-десен, по да кажем, че те са били малко по- към а, център, Въпросът е, че много бързо влязоха и те в абсолютно същата, същото ниво на комуникация. И отново се загуби важния диалог, и отново стана Еди кой си е лош, тея са такива.